Ментният бизнес – тренд, който набира сила през 2025 година. Днес милиони хора по целия свят избират удобство, изгодни оферти и постоянна стойност. Именно затова модела на абонамента уверено завладява различни сфери – от филми и книги до продукти за здраве. Един от ярките примери за това е компанията LiveGood. За 2 години и половина тя обедини почти 2 милиона партньори по целия свят. Това е общност от хора, които избират качество, грижа и нови възможности без излишен стрес. Какво прави LiveGood различен? Не е нужно да продаваш нищо. Просто ставаш член на клуба и купуваш за себе си супер органични продукти само ако искаш. Абонаментът ти дава достъп до ексклузивни цени и специални предложения. Тук няма задължителни покупки или натиск, само свобода и осъзнат избор в полза на твоето здраве. Харесваш продуктите, можеш да ги препоръчваш на приятели и да получаваш бонуси за това, но всичко е по твое желание. Защо абонаментният бизнес е тенденция през 2025 година? Лесен старт, не са нужни големи инвестиции, само твоето желание и малко време. Стабилен доход, абонаментите носят редовна печалба и ти дават увереност за утре. Максимална свобода, ти сам решаваш кога и колко активно да участваш. Искрен подход. Тук най-важното е реална полза за хората, а не изкуствени продажби. LiveGood е доказателство за съвременния абонаментен бизнес. Може да бъде честен, глобален и прост. През 2025 година тези възможности са отворени за всеки. Опитай, разгледай, задай въпроси. Възможно е твоя път към нов начин на живот да започва именно сега.